Българските олимпийци на живо в специалното студио на BTV Победителите от Токио. За исторически успех на ансамбъла, златния пробив в каратето, първото място на боксовия ринг, десетките в стрелбата и битките на тепиха. Олимпийските медалисти пред Флориана Иванова и Димитър Тасев. В четвъртък, 12 август от 20 часа по BTV. Пак да кажем и да се похвалим. Лятната олимпиада приключи с 6 отличия. 3 златни, 1 сребърно и 2 бронзови медала за България. С какви впечатления се върнаха от Токио нашите колеги Флорина Иванова и Димитър Тасев, които гледахме колко? 20 дни? 23 дни. С включване 23 дни. Не знам дали си давате сметка, че вие всъщност присъствахте на нещо историческо за страната ни като представане, поне според мен или поне според много голяма част от хората. Такива сълзи, емоции, гордост и радост. Как беше там на първа линия, както се казва? Ами ние си поплакахме там доста с нашите шампиони. То си беше историческо като цяло това събитие за цял свят. Ти си пожела златен медал, да, за подобната гимнастика и го получи. Получи го и съм много щастлива и много благодаря на нашите прекрасни златни момичета за емоцията, която ни доставих. Аз той митко ми се подиграваше през цялото време, защото бях пред инфаркт, докато те играеха. Но в крайна сметка си струваше всички емоции и усилия заради тези наши победители от Токио. Митко, какво е да си на един такъв форум, между другото в COVID-пандемия, без публика, но пък при изключително мотивирани български спортисти да вземат медали, всъщност те си ги взеха? Това беше моята първа олимпиада и след тази първа олимпиада съм сигурен, че трябва да отида на втора. Но истинска вече. А, мислиш, че си талисмана на отбора, така ли? Има нещо такова, но по-скоро... Олимпийски игри в извънредно положение си е много шашева работа, защото този легендарен олимпийски дух с запознанствата с много хора, с блъсъка с различни култури, с досега до велики спортисти, ние не можахме да го усетиме, защото ние бяхме в един балон от хотела, транспорта до спортното съоръжение и единството, което ни дигаше през тези повече от 20 дни, бяха успехите на нашите спортисти. Само да допълня, в миг зоната, когато бяхме, нашите момичета взимат златни медали и вет. Стойка, гимнастичките, Антуанета взима сребро, буркините взимат бронз. Ние не можем да ги прегърнем. Те ни се радват, ние им пляскаме, но ни казват не се доближавайте, не се доближавайте. Докато те се представят и така техните участия, вие къде сте? По време на гимнастиката Флори беше в друга галактика. Някъде не беше физически в залата, но духом не беше там. Знаеш ли колко хора не са гледали, тъй като нервите им не са издържали и след това вече са си върнали назад, за да видят представането. Напрежение си. Всяко едно спортно състезание, в което нашите спечелиха, беше много напрегнато. Още от началото стрелбата, която е много динамична, отпадат състезателки, беше емоционално. До художествената гимнастика накрая. Ние не очаквахме да имаме толкова медали, не очаквахме да отразяваме толкова много силни постижения. И да кажем за до вечера, че пък се вълнуваме още повече, че всички ще бъдат в нашото студио. Това е повода да се видим днес основно. Ще бъде интересно. А не сме ви липсвали за до вечера. Добре. До вечера, 20 часа, веднага след новините, победителите от Токио. Много се радваме, че всички медалисти ще бъдат тук, защото някои от тях не са се виждали, откакто са спечелили медали. Някои бяха в началото на игрите. Ще видим, ще открехнете ли малко завесата? Да. Всъщност да допълня и Митко, ние вече много се научихме да се допълваме тези 20 дни. Браво, добре ли се получава. Харесваме. Това, което казаха гимнастичките след като спечелиха златен медал, ние до днес плакахме за другите наши шампиони. Днес плачем, че ние имаме златен медал и ние спечелихме, така че не очакваме една емоционална среща помежду им, тъй като те се вълнуват страшно много една за друга и страшно много се преживяват успехите на всички наши представители. И сме много щастливи, че абсолютно всички наши медалисти от Токио, с абсолютно всички техни треньори, хората, които стоят за целия този труд и усилия, ще бъдат днес в нашето студио. Отново да кажем, 20 часа. 20 часа. Всъщност ние ще се опитаме тези наши спортни герои от последните седмици да ги представим в по-различна светлина. До сега ги виждахме с медалите, с спортната екипировка, с анцузите. Днес се надяваме да дойдат елегантно облечени, да всички представят... Всички са много красиви. Да представят труда, с който са стигнали до тези успехи. Защото, когато очакваш нещо, то окей, приемаш го, но тези медали са много неочаквани. И то 3 златни медала ние не сме имали от 2000-та година. 6 медала изобщо. Много вълнуващо е българското участие. И то с толкова малка делегация. Ако си спомняш, когато преди да заминем бяхме тук и си говорихме с теб, ние изобщо не бяхме оптимисти за
нашето класиране там, но пък... С свити сърца там, тръгнахте, дойдохте с разпънати криле от щастие за това, че наистина се представиха нашите български спортисти по изумителен начин. Да, до вечер искаме всъщност да открехнем вратата към хората, които стоят зад великите спортисти, в които тези момичета се превърнаха, защото човека е много по-важен от атлета и всъщност благодарение на техните характери като хора, те са стигнали до успехите си и това е, което искаме да покажем, човешките им съдби. Всеки един от тях е много интересен. Първо, Антонета Костадинова, тя има 3-2 олимпийски игри зад гърба си. Нейната кариера с спадове и възходи. Стойка Кръстева се беше отказала В нашото студио, от бокса. Гимнастичките, които почти не излизат от залата, защото този спорт иска да тренираш по 7-8 часа. Така че те има какво да разкажат за пътя, до който са стигнали и разбира се и другите ни шампиони. Беше вълнуващо. Много съжалявам, че нямаше публика в залите и в стадионите, за да може тези медали да бъдат още по-триумфално. Но пък публика имаше огромна при престигането и връщането на нашите български спортисти. Видяхме колко много хора излязоха с българските знамена, с огромни букети и цветя, за да ги посрещнат, да ги поздравят и да така споделят емоциите. Отново да кажем, тази вечер в 20 часа специално студио на BTV, победителите от Токио, Флорина Иванова и Димитър Тасев, нашите специални пратеници, които проследиха всичко най-важно за вас, нашите зрители, в рамките на повече от 20 дни. Очакваме ви с огромен интерес. Благодарим ви много. Благодарим. А сега поглед към BTV новините в 8 и Виктория Готева.